Малък брамблин, поне. Къде си отгоре? Аз там. Що ми искаш? Колко ти е овина? 70. Окей. Плащам. Бъди мъж. Доста Момчета, пари. струва ми се, че много бързате. Това са много пари. Сигурно си, че искаш да ги изгубиш. Аз не губя. Добре, аз нямам толкова. Мога да предложа нещо специално. Ти сериозен ли си? Това е семейна реликва. С златни пластини. Колко викаш струва твоята реликва? Това е 24 карата злато. Вътре има поне 100 грама. Е, в такъв случай... Дано това стигне. Аз съм окей. Дай да ти видим картите. Стрейт. Много хубаво телефонче. Перфектно ще пасне на моя джоб. Какво? Я да видим какво ще остане семейната реликва. Мога да ви препека фирийки. Добър удар на времето, тата. Само гледай малко по-внимателно с картите следващия път. Що бе, прилича ли си много? Щом аз видях. Ти много да знаеш да не си отдържа и за телефона. Здраве. Здраве.